Звездите на Атон са като каменни ноти, по които Вселената пее песента на вечността. С какви поетични слова се е послужил монах Пахоми от Света гора, който не отдавна изпратихме и който ни остави една прекрасна книга за безсмъртието на човешката душа. С тези думи всъщност бих искал да посрещна с много голяма радост в предаването телевизионен албум Старозагорска снимка за спомен в тази рубрика в предаването Духовна пътека. Чавдар Златев, журналист от Радио Стара Загора, с когото сме работили години заедно. Напоследък той работи като спортен журналист, така че много неща има да ни каже, но най-важното от всичко е, че той се връща от Атон, от Света гора. Носи много новини, информации за нас, отговорени на наши въпроси, които го помолихме да зададе на монасите там, така че той ще сподели всичко това сега с нас. И не случайно се намираме пред иконата на Свети Паисий Хилендарски. Вижте, това е България. Това е пламъка, който и днес ни предава той, за да обичаме всичко родно. Пита ни, защо не се гордеете, че сте българи? Забравихте ли своя род и език? Радвате ли се, че сте се родили в православна държава, в православно семейство? Щастливи хора ли сте, че сте свободни? И така, добре дошъл. Добре. Какви новини ни носиш оттам? Новините са, бих казал, така доста добри, оптимистични. Братството в Атон работи по възстановяване на Светата обител. Влагат се достатъчно средства от държавата, от частни спонсори, от гръцката държава и разбира се от други хора, които не желаят техните имена да бъдат афиширани по никакъв начин. Но като цяло, мисля, че това, което се случва последните 8-9 години, откакто аз вече няколко пъти ходя на Света гора, нещата се развиват в много добра светлина и така бих казал, че в навечерието на този хубав празник на нашия град 5 октомври тук е мястото да пожелая на всички страшно много любов, здраве, обич към ближния и да забравят омразата, злобата, завистта, неща, които са изключително негативни и нежелателни, бих казал, от всяка гледна точка. Господ не обича хора, които се държат по този начин, така нека да бъдем истински правдиви християни, чисти пред душата и съвестта си, за да можем да опазим нашата прекрасна родина и да запазим нашия род и отечество. Много хубави думи каза. Това всъщност е едно невероятно послание, което старозагорци би следвало наистина да запомнят. Но едно такова пътуване е вглеждане не само в другите, но в себе си. Но пътуване към себе си. Какво откриваш след толкова много все пак успешни пътувания до там? Всяко едно ходене в Атон така по-своему си е различно, бих казал. Нещата там се променят, както навсякъде по света. А с теб какво става? Аз така се чувствам духовно изключително пречистен и така леко по-различно от това, духовно преповдигнат, може да се каже. Да, може би, преповдигнат, може би това е по-правилното слово. Но това е едно място, което според мен всеки един вярващ християнин, православен българин би трябвало да види. Говоря за мъже, тъй като знаем, че там жени не се допускат. И едно място, което така показва каква е била България преди близо 1000 години, тъй като ние скоро ще честваме 1100 години от създаването на Атонската света обител. Така че това е място, което се струва да бъде посетено от всеки така истински и чист българин. Да кажем, че то се намира на 160 метра височина надморска. Да. Да кажем, че притежава изключително много ръкописни книги, старопечатни издания с хиляди. Това е място, в което се пази църковна утвар, мощи на светци, чудотворни икони. Едно много свято място. Едно място, в което е живял и свети Паисий Хилендарски през 18 век. Да, точно така е. Дори преди време имах щастието да говоря с сръбски свещеници, с момчета от западните покрайнини, които, така бих казал тук, са
нашите братя българи и приятели, че те се чувстват по-скоро българи, отколкото сърби, и които служат в Хилендарския манастир, но са родом от тези територии, които по една или друга причина не са част от нашата държава след Първата световна война. Един от основателите е сърбин. Точно така, но става дума, че този манастир до 1902 година на практика е бил български, след което вече преминава и става сръбски манастир. Там е служил, съответно е живял свети Паисий Хилендарски, там е написал история Света на Българска 1762 година, така че това е едно също много свято място. Там, за съжаление, имаше проблеми преди време. Две от крилата, следствие на пожар, пострадаха много сериозно и в момента се извършва така доста сериозна, бих казал, възстановителна дейност, но сръбската държава в момента също явно не разполага с достатъчно средства и сили и нещата там протичат. Но това е български манастир, кеновиален, да. Да, на практика, аз си го смятам, честно казано, за българския. Той си е и български манастир, да. Така, там се намира и гроба на 26 зографски мъченици, които честваме на 10 октомври. Едно много свято място, където с огнен стълб и с един венец от светлина се осиява. Това място всъщност е намерена и тази предвъзвестителница, акатисната икона на Майка Богородица. Значи ти си видял много светини, нали? Да, така е. Наистина аз в няколкото си пребивавания в Атон имах възможността да бъда много така свети места вътре и в самата църква, която се водят богослужения и разбира се на много други места, но това са много такива лични неща, които да, безспорно се остават така в душата на всеки един човек. Особено когато се върне и изведнъж трябва да говори, нали? Да, така е. Всяка си го е скрил много съкровено, разбирам те. Да, тези неща се остават изключително съкровени и лични, тъй като те са все пак връзката на човек с определени сили, нали? Така и с Попитам, тъй като си почнеш журналист напоследък, занимавам се с нещо, което всъщност е в полза на нашия град, в послава на неговите таланти. Би ли казал, какво изпитва сега в навечерието на празника на Стара Загора и как действително, тъй като моята идея е да се включим в този празник не само с думи, но и с дела? Мисля, че много се направи последните години в нашия град. Спорта като цяло спрямо останалите населени места в България, мисля, че е на добро ниво. 2016 година ще честваме 100 годишна на футболния клуб Берое. Силно се надявам там нещата да бъдат в възможно най-добра светлина, да се развиват възможно най-положително, градивно. В същото време базите, нали, които са изградени в нашия град, са, бих казал, в топ-3 в страната от към така чисто спортно-техническа част. В момента, доколкото знам, имаме информация, се планира изграждането и на спортна зала в новия парк в западната част на Стара Загора, бившите артилерийски казарми. Така че като цяло, мисля, че нашия град така се развива в правилна посока в областта на спорта и естествено, че винаги има какво да се желая в повече, но към момента мисля, че на база на това, което виждаме като цяло в нашата държава и родина, нещата в Стара Загора са положителни и са добри. А на Стара Загора какво пожелаваш и на старозагорци за този празник? Като човек, който съм роден в този град и който така съм горд, че моя прадядо Сава Казмуков е бил кмет на този град малко след освобождението от Турско, продължение на близо 12 години, 2 мандата и половина, благодарение на което са направени доста неща в нашия град. Сега няма смисъл да ги коментирам, има достатъчно информации за това. Бих пожелал на всички старозагорци да бъдат мъдри, да бъдат добри, да забравят злобата, омразата, да бъдат истински и чисти християни и да вярват в доброто и в хубавото бъдеще на нашия град и държава. Ние сме на едно прекрасно място, бих казал, изключително така благодатно от към климат, от към дадености, така че на нас не остава само да ползваме тези благини, които Господ ни е дал. Но много е лето. Много е лето. Thank you.
Духовна пътека. Погледни. Небето е вътре в теб.